Хора, да чуете музиката? Май, ще опитам малко по-напред, ако не я чувате. Поне толкова първи път не се я чули. Малко, ако не я чувате, лайкнете. За второто лайкнете, ако не я чувате. Даваме с няколко по-напред. Сега да чувате, лайкнете и тук, ако не чувате. Лайкнете, един лайк ми помага за двете. Даваме пак по-набързо. Сега ми кажете дали я чувате. Може би да, но не знам. Даваме пак по-набързо. Сега да я чувате. Може би да. И хора, буквално, ако това видео се съхраняват, ако има това видео, нали, коментари. Ако видеото няма коментари, това означава, че няма как да ми пишете дали я чувате. И буквално абонирайте се за мой канал. Ще настигнем 100 000 гледания и имаме 50 и няколко хиляди гледания. Шаро! Ела бе, Шари! Шаро! Ела? Коста, Шари? А, Шаро? А? Коста? Къде е бабата съпка? Няма я. Коста, Шари? Айде, цял Шарко! И както ви казах, хора, разбрат се, това е едно куче Шаро, се казва. Само. Пушите си в банката, когато не сте заслужава. Ела, ти била банк, сметка безплатно. Превеждаш пари без такси. Обмениш пари без... Добре. Бари. Коста е Бари? Бари. Барчо. Сивчо, ела. Ела бе, Сивчо, ела бе.